Нещо новичко! Здравейте, колеги, аз съм Стоян и съм много щастлив да ви покажа един инструмент, който до сега не сме ви показвали, а може и много от вас да не знаят въобще за неговото съществуване. Той е изключително прост, но това не значи, че не е мултифункционален. И съм много щастлив да ви покажа ето този гумен чук с комбинирана гума. Той от едната страна е с стандартната черна гума, която ползват всички чукове, но от другата страна е с полупластична, малко по-мека бяла гума. И когато искате да си ползвате, да си зачуквате, примерно, плочките, камъните или за каквото си ползвате гумения чук, по стандартния начин може да го ползвате, а когато искате една идея по-мек удар, може да използвате бялата гума. И другото му преимущество е, че тази бяла гума, колеги, тя не оставя следи по повърхностите ви. И когато вие нанасяте удари с вашия гумен чук по плочките или по повърхностите, няма да оставят следи, няма да ги наранява и ще може да работите по-лесно с него. За него какво трябва да знаете? Дръжката му е от фибростъкло. Ето тази дръжка, която виждате, е от фибростъкло. Долу е гумирана, изключително ергономична и удобна, заспива в ръката. И най-хубавото нещо е, че този чук го има в няколко размера. Има го в възможност за 450 грама, има го с възможност за 680 грама, който е и показаният в момента чук. Ето този е 680 грама е теглото на гумата, но целият чук е с тегло 920 грама и го има и във възможност с тегло 907 грама да бъде гумата на чука. Дръжката му беше 34 см, целият размер на чука. Мисля, че толкова беше, вече почти е възможно и да съм го забравил. Да, толкова беше, спомням си. И този гумен чук ще е много полезен на всички колеги, които се занимават и с плочки и правят по-скъпи плочки, където не може да си позволят да оставят следи от черната гума или искат просто по-мек удар. А какво по-хубаво, когато може да комбинираме лекия и нецапащ удар с солидния черен гумен чук. 2 в 1 за тези от вас, които искат най-доброто. Можете да поръчате този гумен чук още сега от линка в описанието на видеото и да се насладите на облицовките с прекрасния чук от Ox. Може да се използва също и за всякакви други дейности, каквито прецените. Надявам се да ви е харесал. Ако искате гумен чук с комбинирана гума, поръчайте си го още сега. Вече и в България. Надявам се това видео да ви е харесало. Следете ни в YouTube, Facebook, Instagram и TikTok за още полезна информация, където ще ви споделяме ревюта, тънкости, хитрини и други полезни неща. Ако имате някакви въпроси, не забравяйте да ни пишете. С най-голяма радост ще ви отговорим.